Плъхчо. Ето го. Не е никак малък. Търси нещо да папа. Плъхчо. Столична община, да видим как ще Той е добричък. Той може да е добричък, само че е хигиена. Къш маймунов. Столична община. Ето го, Плъхчо. Плъхчо си живее на граф Игнатиев. Търси графа. Ако щете. Плъхчо. Може да си го вземете за вкъщи. Плъхчо. Търси да си хапне малко дюнер. Ето моя пашка. Някоя котка няма ли тук? Къш. Обича стари къщи. И така завира се в тока. Опашката му само остана. Ето главичката му се подава. Явно все пак се притеснява от камерите. Груп.